Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси, като сега ще се спра на въпрос на Николай Добрев, който се интересува от това, че има различен начин на светене на червените светлини зад автомобилите, които по принцип се използват тогава, когато вали дъжд. Но той е забелязал, че при някои от автомобилите тези светлини започват да светят и то по различен начин и тогава, когато спират в завоите, и то не е на всеки завой. Може ли малко повече информация по този въпрос? Да, наистина при модерните автомобили от Формула 1 задните светлини, които по принцип са така наречените фарове за дъжд, се включват при някои от програмите на работа на автомобила. Тогава, когато колата влиза в много специфични режими на работа, влизане в бокса, престой в бокса, или програма, която е близка до някакъв подобен режим, може да се включи подобна светлина. Тогава, когато има често пъти, дори при самото движение на пилотите, може да се случи пилота, за да пести гориво или поради някаква друга причина, да влезе в подобна програма, като, например, използване на автомобила на дъжд. Тогава могат да се получат подобни ефекти. Иначе, като светлинни сигнали, в момента са изключително важни светлините, които са над главата на пилота, под камерата. Там също има червена светлина тогава, когато има някакъв проблем в електрическата система на колата, в системата за генериране на енергия, автомобила на тя да се пипа без гумени ръкавици. А при изсветването на зелена светлина, значи, че всичко в цялата система е окей, колата върви и може да излезе от бокса, заредени са батериите и така нататък. Тези червени светлини някой път пилотите ги използват. Имаше неотдавна едно състезание, в което, примерно, Алонсо се оплака от това, че светлината на Фетел е светела по време на състезанието, което беше абсолютно на сухо, просто защото Фетел използва различен режим. Дори той самия може да не е знаел, че точно по този начин реагира колата му, защото тя влиза в една особена програма на работа. Тъй, че има различни връзки, тези светлини не се използват както стоповете на автомобилите, за да има примерно задължително светване преди завой, тогава, когато се докосне педала на спирачката и всичко останало, просто различни програми. Но в крайна сметка няма някаква специфика и дефинираност на регламента по отношение на използването на тези светлини. Това беше. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно със следващи ваши въпроси.